Добре дошли на още един готин влог от мен, Любен. Вие гледате Любен Левичаров Влогс и в момента е неделя, а ние сме по пътя към тениса. Вали сняг, затова съм с чадър и малко трудно снимането и аудиоцилно не е прекрасно, но така е, сега продължаваме. Добре, хайде сега вече да се връщаме. Отново съм вкъщи и е време да преминем към съществото на този влог. Както виждате, пише биляр ден в заглавието, е на тъмбнейла, имаме също билярни топки и маса. Точно така. Днешният ден наистина ще бъде посветен на една моя любима игра, а именно билярда. Ето тук в момента съм вкъщи и виждате моят мъничък билярд. По-късно обаче ще отидем в Sky City Mall, за да играем истински и наистина ще ми бъде много приятно. Там ще имам така малко състезание срещу моята майка, така че трябва да я победим. Време е за тренировка. Вече сме готови за път и преди да отидем до истинския билярд, ще се отбием до магазина IKEA, за да разгледаме там този път специално спалните помещения и леглата, понеже както знаете правим ремонт в една от стаите и ни трябва точно легълце, така че първо там и после ще бия майка ми. Това е едно от нещата, които си купихме от IKEA. Той е държач за книги. Ето сега ще ви покажа, по този начин ще го поставим и ще видите как ще изглежда доста по-хубаво. Само се преценявам, че май няма да се побере, но все пак да видим какво ще се случи. Не, всъщност си влезе доста добре. Виждате как точно изглежда леко наклонено. Ето така ще го поправя и има доста по-завършен вид моята библиотека, нали бъд. Добре, нека сега да продължим деня с една вечерна тренировка. Колкото и да не е скромно, сега смятам да ви се изфукам. Вижте какво успях да направя. 4013 купи и Challenger 1. Най-накрая в играта Clash Royale аз стигнах до първата лига, както знаете те са много, но аз съм над 4000 купи и накрая на сезона ще получа ето този драфт чест. Доста гордея със себе, защото за по-малко от половин година постигнахме това, а на вас благодаря за подкрепата. Мисля, че забравяме нещо от днешния график.
Ами разбира се, трябва да качим видео за YouTube. Това ще стане на първия канал и ще бъде едно интересно видео с игра. Благодаря ви, че изгледахте и този мой ден до края. Ако той ви е харесал, ударете едно харесване в подкрепа и разбира се, не забравяйте да видите моите социални мрежи, чието линкове са долу в описанието. Виждате моят плейбутон за 300 абонати, но ако вие искате тест колко да стане 40, може да запишете като абонаменти с камбанка. Много пъти го казвам, но отново някои не го правят и не могат да гледат влоговете ми, когато ги пускам. Така че, когато натиснете subscribe бутона, пуснете и камбанката. Това е всичко от мен. Довиждане и ще видим в следващия влог.